but never come late. I never bother with people I hate. That's why the lady is a trap. I don't like crap games with tyrants and fails. Won't go to Harlem in the mine and pass. Won't dish the dirt with the rest of them girls. That's why the lady is a trap. I like the free, fresh wind in my hair. Life without care. I'm broke, it's up. Hey, California, it's calling, it's down. That's why the lady is a trap. I like the free, fresh wind in my hair. Life without care. I'm broke, it's on. Hey, California, it's calling, it's down. That's why the lady is there. That's why the lady is there. That's why the lady is a tram. Знаете, че тази вечер е посветена на Луис Армстронг и ние се опитваме да се държиме 100% до този стил и до неговите теми, да си спомним за него и да посвириме за него. Нашият специален гост, страхотен тромпетист, тромбонист, басист, композитор, лидер в Бенко Диксиленд, Унгария, колега диригент, който е страшно, и свири на тромпет пред това, свириш диригент. Това са малко съвпадения. Се казва Бела Салуки. Той е нашата звезда тази вечер. И специално за вас ще изсвири един трибют до Луис Армстронг. Бела Салуки.
Искам да поканя следващия солист, който е и арт-директор на фестивала, който свири с нас дълго време вече, година и половина, две, който се надявам да продължи да свири. И ще изпълним специално за вас Sugar Blues. Господин Венци Благоев. Трябваше да изчакаме около 60 години, за да се появи българският Глен Милър, българският военен биг бенд. Все още не всички негови началници разбират колко е важен за българската музика. В началото дори имаше съмнение и в този град. Много се надявам да не го отнемат от София. Стискайте палци. А дори да го отнемат, той пак ще идва. Или пък от друга съюзническа армия. Thank you.
Следващата тема, която ще представим, е много позната, известна. Тя се казва Take the A-Train. С нея по принцип се откриват концерти. Но ние го открихме с една друга тема. Специално за вас Take the A-Train. Случи всичко това, искам и аз да го кажа, макар че всяка вечер го повтаряме и то трябва да се помни. Изказваме нашите огромни благодарности като старозагорци на община Стара Загора и на Контур Глобал ТЕЦ Марица Исток 3, които подкрепиха това нещо да се случи, а това нещо е чудо. Повярвайте ми, този фестивал, според мен и според колегите, които бяха от чужбина, а и българите, прекрасни български музиканти, има претенция да бъде най-добрия в Югоизточна Европа. Това е така и това се случва в Стара Загора. Do nothing to you, you're from me. Pay no attention. What's said, but please do nothing till you hear it from me, and you never will. Do nothing till you hear from me. At least consider all the names, but please do nothing till you hear it from me. I've been seen with someone new, but does that mean that I'm untrue when we're apart? The words in my heart reveal how I feel about you. Some people cloud my memories,
Големият тромпетист, отново тромпет, и композитор и аранжор Тед Джонс. A child is born. Роди се дете. Thank you.
Дойде момента да ви кажа, че този проект, както Венци ви разказа, се казва Венцислав Благоев, Военен Биг Бен Стара Загора и приятели. А приятелите са две точки. Цветомир Цанков, който е солист на Dixie, Royal Dixie Band Търново. Това е Красимир Стефанов на баса, колега Royal Dixie Band Велико Търново. Емил Костурков на барабаните. Искам да ви представя Владимир Славчев, дуен на тромбоновата група на Биг Бенда на Националното радио. Господин Славчев, благодарим, че ни подкрепихте. Атанас Каджиев, той е завършил музикалното училище Христина Морфова. Тези отпред всичките са съученици и затова свирят така добре. Моят любим пианист Тото Теодор Петков. Бъдещето на джаз пианото в България. Ще помоля Цецо да представи следващото изпълнение негово, защото той наистина го прави много добре. Една емблематична песен от Дитрай, Грошен опер на Курт Вайл и Бертол Брехт, която този път няма да пея на немски, а ще изпея на английски, така както я популяризира през 50-те години Сачмо. Has 60 deer and he keeps out of sight. Just a jackknife has Mackie deer and he keeps it out of sight. Oh, and the shark bites with its deep deer. Scarlet billow start to spread. Fancy gloves go. Where's Mackie deer? Show there is not a trace of red. On the sidewalk Sunday morning lies a body losing life. Someone sneaking around the corner. Tell me, could that someone be Mack the night? You know, there's a tugboat, tugboat down by the river. Where's seaman backs to be down? And the seaman's just for the way, dear. Out that Maggie, Maggie, Maggie's back in town. How do you hear about Bull and Miller? He disappeared, dear. After drawing out. And Mackie spends like a sailor. Did our boy do something right? As a kick tower and Teddy Tyler and how to lay and lose the ground. Oh, the white horse on the right there.
Продължаваме с нашите солисти. Емблематична тема. Всички ще я познаете, няма да я обявявам. Ще бъде изпълнена от Милица Гладнишка, Цветомир Цънков и доена на джаза и тромпета в България, господин Данчо Капитанов, с който имам удоволствие да работя за втори път. Morning.
Благодаря! Благодарим ви! Страхотни сте! Данчо Капитанов! Thank you.